Сега Така. решаваме, че аз печеля от този дебат. Добре. И си Добре, да не спиш печеля следобед. аз. Наистина има правота и в твоите думи, и в моите думи. Казахме, че съня е изключително важен. Изключително важно е и за празници да се подготвим и да се чувстваме красиви. Да. Затова тук при нас е Джордж Тодоров, който днес Добре дошъл. ще ни каже малко повече, ще ни даде малко повече съвети за това как можем да изглеждаме дори с не толкова дълга коса на Коледа. Ама искам да кажеш как да изглеждаме по начина, по който си предоставил снимки на моделите след сън. Ето да вържим двете теми. Защото като станеш от сън не изглеждаш баш така. Е така, вода след хъп. Готово. Възможно ли някой да изглежда така? Така ли? Да. Как трябва с някакви каски, Да, именно. маски? Да. Стоят като малко така. Да. На закачалка. На закачалка. Колко е важна, Джордж, празничната прическа, така да кажем, или по-скоро бляскавата, ефектната за празниците сега, които идват, да се чувстваш добре, да изглеждаш добре, да направиш впечатление? Според мен е много важно. Много Особено това са малко поводи, които ние реално можем да се погрижим така за себе си, да изглеждаме малко по-уау, по-бляскаво, така че защо да не дадеме максимума от себе си и да се погледнем в една друга светлина. Ако през деня изглеждаме по един начин, защо точно на коледни празници, на новогодишни празници да не сложим малко повече блясък и да се погледнем от друга страна? Сега блясъка ли ще бъде модерен? Надявам се. Винаги, когато има блясък, дали в косата, в лицето или в тоалета, винаги е по-окей. Ефектно е, празнично е, да. Разбира се. Тоест, твой съвет като специалист е сега, дали сега за този празник или за някакъв такъв по-гръмък повод, да опитаме нещо коренно различно. Точно така, да излезем от зоната си некомфорт. Да. Вижте се по по-различен начин. Със сигурност това ще впечатли хем околните, хем вас самите. Да. Ето коледни прически може да бъдат направени и с всичко може да се направи. Абсолютно. Да. В смисъл фризьорството е необятно, така или иначе, така че това може да е един повод, в който може да вкараме наистина коледни аксесуари в косата, имайки предвид, че аксесуара наистина е нещо много впечатляващо на такива празници, така че нека да се възползваме от тях. Добре, ами сега аз от снимките, които видях до тук, видях, че има шноли, ленти. Всичко има. Панделки може да се сложи. Панделка аз много харесвам на косата, да. Сега естествено съобразяваме се и с тоалета, нали, в крайна сметка, но пък ако е по-изчистена класическа линия, винаги може да вкараме някакъв по-уау акцент към косата, така че нека да го има. Тук предимно за дамски прически говорим. При нас ще какво да се толкова експериментира? Сега един мъж не мисля, че... Извинявай, не мисля, че ще тръгне с панделка в косата, така че нека да добре, малко какво да направим? Нещо малко блясък, малко изкуствен сняг ли? Какво? Или това вече отива малко карнавална история? Все пак... Фиба и готово. В крайна сметка някой иска да има така, някой мъж иска да има нещо по-различно в главата си, нека да сложи още и сняг. Там е малко по-такава консервативна зона, нали? При нас. При дамските прически ми направи впечатление, или поне от тия тук предоставяте, че по-прибрани коси. Няма ги тия обемни... Няма обеми. Слава Богу, няма обеми. От вече 5-6 години насам обемите ги няма. Не се връща това нещо. Да, някакси тези обеми скриваха лицето по някакъв начин. Правеха по-малко. Напротив, нека да изпъкне това лице, да се вижда повече. Плюс това опашките, конските опашки, отгоре вързани. Това е страхотно актуално да се открие самото лице. Хем косата да е красива, хем лицето да се види. Значи Дани тук си с точно в момента Дани е актуална. Да. Даже на нея сега за новогодишната вечер със сигурност така загладения ефект, морски ефект, въпреки че е зима, нека да има морски ефект, да е загладена назад косата. Така плътно по главата, както точно тук видяхме. Това страхотно седи на елегантна рокля, всъщност. И е мега актуално въобще в цял свят. Можеш така да мога да блесна така, но вероятно аз ще блесна с носия и този ефект няма да е толкова... с носия, да. Но в момента, в който празнуваме, мисля, че е много хубав вариант. Сега имаме още малко снимки, които са много хубави. Ние видяхме малко по-рано. Да. И помислихме, че са модели. Но всъщност това не са модели. Нека да видим сега снимките и да ни разкажеш малко повече за тях. Тук прическа виждаме. Да, виждам. Често прави истински коси са. Това ето виждате една хубава прибрана коса. И в същото време има акцент отпред. Това е много актуално. Горе само вързана чопче. Страхотни коси са това, които са всъщност и много практични, защото не пречат на въобще
на лицето. Да. Но това са празнични, нали? Това не е предимно всекидневна празнични. прическа. Сега в ежедневието си не мисля, че някоя дама би избрала да изглежда по този начин. Първо, защото е много стилизирано. Ето това е морски ефект. Страхотни са този тип коси и в същото време лесно за правене. Да. Така ли? Да, винаги съм поне мисля, за нас, че това е много сложно. Аз исках да видя на вашето студио снимките на твоя екип. Да, направихме си една страхотна коледна сесия с моя екип, моите страхотни колеги. Много се забавлявахме на тези снимки. Тук вие в различни ситуации, да. Благодаря на Стоян Радичев за страхотните рокли. Просто наистина впечатляващо. Да, да зарадваме нашите клиенти с нещо. Ами да, исках да избера преди коледно, по-коледно и новогодишно да има така от всичко. Това какво си го предвидил? Нещо календар ли ще се прави с него или просто празнична сесия? Имаме календар, просто сесия, така да се похвалим с всички. Супер, да. Сега около празниците сигурно абсолютно лудница при теб. Въобще целият декември е лудница. Общо взето го караме на така. На лишение от сън. Аз знам на колко карате. Лишавате се от съня си, за да осигурите повече работно време. Много от сън, но се зареждаме с позитивно настроение в салона. То си струва. Предполагам, че часовете са записани, който е успял да се запише септември, декември да се реализира. Са добре дошли. Ами аз мисля да благодарим, да пожелаем весели, светли коледни празници. Всичко хубаво да се случва. Всичко най-хубаво да се случва. Аз благодаря за съвета, със сигурност така ще опъна косата назад. Да, има и нещо друго, което искам да кажа на жените, които ни гледат. Винаги, когато си връзвам косата, изглеждам по-млада. Защото ми се изпъва лицето. Абсолютно. Между другото в салона, аз когато правя опашки, жените казват, няма такъв лифтинг просто. Да. Ти така с коляно в гърба. Горе-долу така се получава. Заповядай един подарък от нас. Пожелаваме още веднъж светли празници и сега те поздравяваме с нашата песен на деня.